Айде, че проходи напълно. Така, бе. Проходи ми крътък. Не проходи го, да се познайте. Посмели да ми се пуснах. Да, помня. Яш, къде ми го крънка. Дава ти го крънка. Знам ли да? Дай ми да? Не ми Си да капнеш ли? да капнеш. Капна ли? Дай да капна. Даваш ли? Капнах си, айде. Аки да. Айде пригал ти се. Така проходи, вече получаваш ще изпитам на всекъде. Нека. Иначе всеки такова. Сега трябва само гледам да няма полно. Ай, дай клипове какви са глупости. Ще се прищипеш, Боби. Внимавай. Боби, това си бутнал